Жак Пехли. Иванов задържа малко по-дълго време топката. Дамян Йорданов много хубаво се завъртя и с тяло запази преди. Получиха Дамян Йорданов и Цветослав Маринов за, можем да кажем, ключовият двубой, който младежката селекция на България, ръководена от Тодор Янчев, ще изиграе. Обаче е отнета възможност за по-числено нападение. Топка към Жота Лопеш. Това е най-опасният футболист на Соколите. Той стреля в близкия ъгъл. Спаси. Върши много добре своята работа. Същото важи и за Дамян Йорданов, който намира Дамян Йорданов динамично може да тръгва напред. Дамян Йорданов намира Георг Стояновски. Как се стигна до попадението? Великолепно диагонално подаване от Дамян Йорданов. Топката на крилото. Дамян Йорданов. Центриране, което е много добро, както обаче и намесата на Левин. Боя Шивей поема топката в пределите на наказателното поле. Добра работа от Дамян Йорданов, който... Геров. Наказателното поле остана да лежи на тревата без претенции за нарушение.
грешка на Керчев. Йорданов. За Георг Стояновски с едно докосване Северно Македония. Да бъде застрашен от атаката на Монтана, но в крайна сметка не беше. Дамян Йорданов Бъдително изчистване от Илкер Будинов, но все пак Даниел Иванов беше на правилната позиция, за да комбинира с Дамян Йорданов. Негови съотборници очакваха топката в наказателното поле. Дамян Йорданов добре овладя и се завъртя. Пас надясно към Даниел Иванов. Дамян Йорданов се завъртя великолепно наляво към Даниел Иванов. Набързо се запознаваме и с останалите на терена. За Славия без промяна на вратата Левин Тумба, в отбрана от дясно наляво Диего Фераресо, Никола Савич, Давид Малебана и Жордан Варела. Чудесен изстрел между Иванов. За Дамян Йорданов. Стояновски. Чудесна двойна комбинация между двамата. 96-та минута, дело на екип Рамадан. Сега обаче Спартак гледа смело към трети гол. Дамян Йорданов стреля ръцете. Авич между двама футболисти на Спартак изби. Дамян Йорданов. Добър пробив в наказателното поле вече. Дамян Йорданов. Спасяване на Левин Колто. Търси пас по земя. Стояновски изпреварен футболист в синьо. Дамян Йорданов след това с изпълнение, което открива резултата противно на очакванията, противно на развитието на